Поредица, която е на Plunder Pirates и до мен е Графита БГ. Добър ден! Сега сложихме какво ли бяхме сложили. Нещо. Сега са апгрейдни пират Хау. Апгрейд за 275 минути. За 5 секунди са. Вижте колко бързо са. Точно за 5 стотинки. Материалите са вземат от контейнера. А то са ливали с ливалната брада 5 раз. Сега много ми е интересно на 5 секунди как се оправя ето скоро. Гледайте. Това е много интересно. Аррррр, кой е то снегър грозния? Не ме интересува. И жена му се вкара. Да. О, нещастник, слагаме златна мина. Това хора се нарича млада мина. Тоест, аз пък златна мина, аз пък млада мина. Ако си жаден, може да пишем. Сега се правим алкохол. С това грок дистилери. Много интересно. Правим бира, кой иска? Тя просто. Буйник. Сега какво ще направим? Тавер. Хора, Марко тук играеш чопесинка днес. Я чакай, дай ми аз чопля, бе. Та е срам. Стига да на кучето сенко. Добре. Сега да сложим те спедараси. Искам другия. Баба, чакай, те ми казват си. Диагонът като е капан. Бам! Пландър, сега се пландирам. Чайки! Какво става? Тук само не се обикалят от чайки хора. Ти си смятам. Опет! Фай, сега се събием, бе, хора. Бой, докато мърда. Капитан Тинто. Айде сложим пиратчето. Тук няма ли нещо, което да защитава да си? Не. Към това да вкълна ли? Не. Нямам някакви камени, нещо такова. Има? Дай. Няма да пипа така нещо. Ще си смутен. Три звезди, хора. Виждате ли? 3 звезди. Много съм важен с графика. Чи то злати. Оле, това ми е заплатата. 500 монети. 500 евро. Това ми е заплатата. Мартин взе пенсията си. Не знам да изкачим. Ай, ходим по баби като вземи. Добре. Хора, се спрят за малко на пауза. И хора, продължаваме. Шушо го е там. Не. Избрал съм му място. Искай да го водиш тук. Аз мога винаги да се уместим. Искам да стига.
Ето. Ама сложи там, де ти каза. Къде бе? Покажи ми. Да! Бас, мамата. Разбрали ли къде съм? Да. А, как да се пише, бе? Чакай се пише. Марто 360, да ще се напиши. Дали познах? Але аз съм легенда. Разбрахме студент съм. Не! Добре, ай. Ама служи... Не, само графица пишеш. Чакай. Знаеш какво направи? Марто 360 го смеси. Добре. Смеси графита. Не го смесва. Служи, смеси го първо. Първо го смеси. Служи А. Що да пише на български хора? Чакай. Сети. Да. Сега смеси го и служи тире. Ама тирето го служи между Марто и графиката. Този Йосеф, но по-късно. Благодаря вечер. Имаме писмо. От кой е? Някой баба. От баба ми. Или пак за 50. Бабите ми изпратиха Орант 25 MP. Epic Points. Мистериозен чест. Я да го изя. Хора, сега се запусна някакво видео с преди за малко. Ето не свърши видеото, да видим сега каква не е награда. 100 монети! Това ми пише на социалния месец. Този месец 2 пенсии. Дърто старче съм взел. Малко ще сложим кур. Аз малко. Не. Що? Да чакам 2 минути. Кое не може да апгрейднем? Не може той. Виж. Ко бе? По някакъв канал го вземи. Служи го там, де ти казах. Къде бе? Ага. Айде. Чакайте заби. Майка му стара, значи защо? Ми изляза по дяволите. Марто го изхвърлих. Мидоко. Майдак, сега иди си го вземи. Добре бе. Не, че си по-наблизо. Ти си по-близо до хуя мен. Абонирайте се за Графита БГ и за мене. Сложи ми линк после. Добре, абонирайте се за Shadow Snake. Не. Що? Той вече не снима. Беркито 77 да се абонират. Да знаете хора, Беркито 778 удари 100 абоната. А пък 69, не 69, 68. А Графита удари 34 абоната. И 3. Сега ще ви покажа коментари. Още имаме сиронжен чеси. Баси мамата. На пауза. Скоро сега ни дадоха 100 бири. Или там малко. Водки. Водка, чеsto. Сега коли да си сложим? Имаме за сторич.